202 секционни избирателни комисии и други 4 подвижни ще има в община Стара Загора на предсрочните парламентарни избори на 5 октомври. С свое решение от 22 август 2014 на районна избирателна комисия Стара Загора са определени 158 секционни избирателни комисии със състав от 9 членове, но не по-малко от 5 членове и 48 секционни избирателни комисии със състав от 7 членове, но не по-малко от 5 членове. Разпределението на представителите на различните политически сили в секционните комисии е според съотношението им в Народното събрание, а за тези партии, които нямат членове в българския, а само в Европейския парламент, важи правилото за не повече от 2% представителност. В случая това са коалицията около България без цензура и Реформаторския блок. Така ГЕРБ получава най-много места и ръководни позиции, следвани от Коалиция за България, ДПС и Атака. От БСП не се съгласиха с предложението в 18 секционни комисии в селата на общината. Коалиция за България е имала 8 председатели в секционните комисии на селата. В момента предлагаме едно леко намаление при ГЕРБ 32-ма, от 35 да станат председателите им 32-ма, съответно Коалиция за България да увеличи с 3-ма, т.е. да имаме 11 председатели в селата. От ГЕРБ обаче приеха предложението само в частта, която засяга увеличението на техните председателски места. Възражения имаха и от ДПС и коалиция ББЦ, ВМРО, ЗНС и Гергьовден. 153-та секция в село Ханас Пъргу ние имаме председател от 10 години. Значи не може да ги разменим. Само възразявам за село Ханас Пъргу. Там да се остане както си е било. По отношение на градските секции няма да правим никакво предложение за промяна, но за селата, така както са ни разпределени, няма да приемем това разпределение. Тъй като при над 350 общо човека, които ще участват в секционните комисии по селата, така или иначе ние по разпределение имаме само 8 членове. Три предложения за промени имаха и от Реформаторския блок. Заради липсата на съгласие с предложените промени между политическите сили, решението за разпределението на председатели, заместник-председатели и секретари в секциите ще вземе районната избирателна комисия. От партиите и коалициите се очаква до 29 август да представят писменно претенциите си.